Здравейте! Днес е 25 април, 11 часа, 2023 година. Намираме се пред легендарната баня в Старозагорските минерални бани. С нас е кмета на Минерални бани. Здравей! Здравейте! Имаме желание да разгледаме банята. В момента имаме прекрасна възможност, тъй като е хигиенен ден, нали така? Да. Кажи ни само няколко думи. Как работи банята? Работното време на банята е от сряда до неделя. Работното време е от 8 часа сутринта до 16 часа следобед. Като в момента работи само едното, един е женската баня, един ден е женска, сряда, петък и неделя е женска, четвъртък и събота е мъжка банята. Имаме някакви проблеми ли имате? Недостиг на вода да, или? Да. Не недостиг на вода, по-точно част от мъжката баня се нуждае от ремонт, но така или иначе общината не е намерила пари да инвестира и да пуснем. Затова работи само женската баня, което е недобре за местно население, което е полза, и за хората от селата, от Стара Загора, почиващи. Редно е да се работи и мъжка и женска баня заедно, като само да вметна, че в годините назад банята работи може би до 8 часа вечерта, сутринта може би почваше от 6 с на 2 смени, но тъй или иначе е редно да има такава баня, която да се ползва не само за хигиенни нужди, а за лечение, за рехабилитация на хора така наречената балнеолечение. С проблеми, които са изброени тук от примерно преди 100 години. Да. Сега ще видим един легендарен надпис, много стар, любим на хидрогеолозите, където пише, че освен всичко друго лекува и пикошната система на бъбреците и мехуря. Аз ще влезем вътре в банята. Имаме чешма за водоналиване с прекрасна минерална вода, отговаряща на критериите за питейно-битови цели, познавателни табели, 5 лева, работно време, влизаме вътре, огромно помещение, мъже, жени, така, къде ще влезем? Мъжкото отделение. Айде в женското да влезем, няма да видим голи жени, тъй като няма никой. Табели. Това е ексклюзивно предаване специално за вас. Вътре има класически кабинки. Пак тук познавателни табели. Носете си джапанки. Влизането с обувки е забранено. Така, това е предбанското отделение, където са курните душове. Душовете и за съжаление ги няма. Така, влизаме в класически термален басейн, балнеолечебен басейн. Виждате с вода, класическа баня. Така, за Министерство на културата, не знам дали чуха, 1632 година и след това няколко пъти е реконструирано, вероятно. Само от тази част не знам дали е реконструирано, нещо подобряваме. Така, виждате, че банята е стара. Коя година? Значи басейна в този вид, който е вложен в са правени около 72-3 година преди ремонта на банята. Самите курни, най-отдавна те са още турско време, които са за изкъпване. Да. Сега да видим мъжкото отделение, предполагам огледално. Да. Класическа баня. Чепте. Ще бъдем бързи. Тук наистина има нужда от сериозен ремонт. За съжаление, пожелаваме на общината да намери нужните средства това да го направи своевременно. Кабинки, много кабинки. Да, с кабинки, но той не се ползва. Да, него няма да го гледаме.